Още от страната. От Възраждане коментираха днес акцията срещу паметника на Съветската армия. Според тях политическо лице е освободил задържаните левскари след вандалската проява. Георги Карамфилов с подробностите сега. Здравейте, колеги! Очевидно тук пред паметника на Съветската армия никога не е скучно. Буквално преди броени минути група от 6-7 човека, които всъщност можем да видим ето там, се качиха пред счупената плоча над паметника с транспарант, на който пишеше „Вън Русия от България“. Това, разбира се, провокира пререкания между тях и хората, които са тук на палатки, очевидно подкрепещи оставането на паметника на Съветската армия. Между тях възникна словесен конфликт. Имаше и нападки и друг тип обвинения. В момента хората, които се качиха с транспаранта и се направиха снимка, дават показания пред органите на реда, които веднага след тяхната поява се намесиха. Това не продължи твърде дълго, около една минута, след което хората, които се направиха снимка с транспаранта, се оттеглиха. А иначе, по темата с нападението от вчера, това, което разбрахме, са повече детайли от през нощта. Това, което споделиха представителите на Възраждане, е, че хората, които са дошли тук, са били специално организирано, имало е провокация, физическо насилие. Един от тях сподели, че е бил ударен в лицето от хората, които всъщност разпънаха транспаранта демонтаж през вечерта. Освен това, за четиримата арестувани казаха, че имат информация, че политическо лице от близкото минало, цитирам дословно, е дал от адвокатска защита, както и храна и вода на тези, които са били арестувани. И всъщност именно поради намесата на това политическо лице, те са били освободени. Представителите на Възраждане са имали среща с министъра на вътрешните работи Калин Стоянов и са постигнали съгласие, че трябва да има засилено полицейско присъствие тук пред паметника, особено в тъмните часове на денонощието, тъй като очевидно това е момента, в който има най-висок риск за провокации и реално някой да пострада. Предлагам ви да чуем още. Група добре организирана, облечени в тъмни дрехи, с маски, някои носеха и качулки, прикрити лица, боксове. Нападнаха паметника на Съветската армия и групата, които стояхме горе. Попаднах в димната завеса. В един момент през дима с юмручен удар в лицето бях ударен, отстъпих няколко крачки назад по стъпалата. Чух едната от жените да пищи помощ, напръскаха ме в лицето, пуснах се да помагам. По отношение на това кой стои зад нещо подобно, имаме информация, че след като четирима от тях, доколкото знам от медиите, са били задържани, е имало политическо лице, което е отишло в районното и ме е осигурило адвокатска защита, адвокати, които са ги изкарали от районното управление. Имаме уверението както на министъра, така и на директора на СДВР, че полицейското присъствие в района на паметника ще бъде засилено, особено през тъмните часове на денонощието. От Възраждане заявиха, че техният протест, както и палатковия лагер, тук ще остане и те ще се противопоставят, ако се вземе решение от страна на Общинския съвет паметника да бъде демонтиран в рамките на закона. Информация на Георги Карамфилов. Благодаря ти.